Здравейте! След няколко прекрасни дни с моето семейство, сега отивам на работа, откъдето ще ви призова да си останете вкъщи. Вчера с 2-годишния ми син правихме снежен човек в средата на стаята. С майка му напълнихме един леген със сняг и го внесохме вкъщи. Сега отивам пеш, както ходя от години. 30 минути в едната посока, 30 минути в другата посока. Полезно е за психиката, полезно и за физиката, увеличава имунитета, имаш време да помислиш за някои неща. А сега има и още една полза. Така съм далече от всички хора, които са в градския транспорт. Ще се видим след малко в новините, а след това обратно пеш към вкъщи. Така пазя себе си от другите и другите от себе си.